Моето мъжко момиче от Атанас Атанасов. Бъдещето мое, ти в дланите родими, с уморена усмивка намираш винаги думите прости ми. От красотата ти и дяволът е вечно притеснен. Той самия подражава ти, къде модерен, къде преобразен. Ти никога не плачеш, а когато смееш се, с глас все така кристален, от сърцето наранено, отронил се. Дела сълзите ти прикриват, а те, перли, масивни, тежки, безусловно нанизани една до друга в ежедневието, до моите сътворени грешки. Докоснат от погледа ти, събуждам се и знам, зората престои. В мрака съм аз, от едно друго слънце огран, превръщаш ме ти тихо в оръжие, поставено в меката ти длан. Към небосвод от мечти, съзнанието ти устремно с вятъра лети, свободна, непринадлежаща, си ти като волно птиче. Полъхна ли ти духът на морето, превръщате той отново в моето мъжко момиче.